Видео Мечев Продакшн. Дами и господа, този поздрав е специално направен за Митко Патрона от София, най-бареският Анди Бари, България. За най-добрите в София, за Митко, Мими, Василена и Никол, Вали гарми на кешовите, се им върви. за най-големия, за Митко Патрона. Хайде, брат ми Митко, прала Бабардан и София. Мощно си цел е с Мерцедес, Яша прала Митко Патрона от София. О, Митко и Мима си босовете на България. Мими, Василена, Никол. Всяка майка Василена и Никол не ражда най-красивите принцеси. И Симан Будвари фамилия, Хабабара в Тумен. Вали гарми на Митко Патрона, пак му върви. В България той е човека, Канадикен тут прала Митко. Мощно си цел е с Мерцедес, е душманел му дереш. Мими, патронката. Патрона сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Василена, Никол, Мими. Вали гарми на Митко и Мими, пак им върви. О, Митко Патрона, пенела шунен душман, наше пераве ман. О, Митко си машина, е Мими, патронката от София. Вали гарми на кешовите, винаги им върви. Нешунеро Митко Патрона. О, патрони! Василена и Никол. Вали гарми на Митко и Мими, пак им върви. О, Митко Патрона, пенела шунен душман, наше пераве ман. О, Митко си машина, о, да си легендата на България. Митко Патрона, обаре гумо, как обаре Вилеско. Митко, Мими, Василена, Никол от София. Видео Мечев Продакшн.